Здравейте, тук не съм с VertexBG, който се пише Comeback и сме в Razer България. Здравейте на И всички, аз съм VertexBG и вие сте с моят канал и да, и тук сме с GoshBG и сега ще правиме хубави неща, нали? Още. да, като цяло ще почнем да творим и в момент само да се пусна Почваме ли? Творим. чата и като цяло има евент. И естествено това е нашето място, топваме се, взимаме ланд и нека творението започне, разбира се. Ето до тук. Айде да не лагва много, до тук сетно 6000 блока. Екстра. Ето така. Сега ще го махна целия спомен направо. Видях, че няма много блок. Expand 20 след 0. 28 000 блока бяха премахнати. Я отиваме Warpaint. Направо почваме всички ларпове подред. Аз ще се оправя с енда. Така. Expand 20 след 0. Expand 10 след 0. Така, бъде красиво. Добре, тук се махнаха всички неща, такива, тук се махна всичко и Енда е махнат. отивам на Warp Nether, този мен. Warp, аз отивам Warp FPS. Сейвнах на World-а. Ето така сейвнах на World-а, да няма бекъпи. След 0. След 0. Сейв. Така, перфектно. Нека Warp Dell, Warp Nether. Отиваме на Warp Shop. И я Warp Trade да махна. Warp Staff. Махаме стафа. Никто няма стаф. Warp Trade ли махна? Сега го махам, да. Ама маха и това. И варповете. Да е Warp Food. Девай ги, давай. Warp FPS. Девай го. Аз съм го махнал. Няма Warp FPS. Да е Warp FPS. Сега ще кажа, сега махам и това. Warp Enchant. Маха и трейда. Ладно, Да е Warp Enchant. Да е Warp Trade. И като цяло с какви варпове станахме. Faction Help, който го няма. Енда не си махнал. Warp. Чакай малко. Warp Shop да махна. Kick, Dust, Pox, Hack. Той дойде на спауна, така че ще наложи да побързаме. Warp, Mute, Dust, Pox. Той не може да пише нещо в чата. Warp, Jump махна ли? Той не съм. Значи е моя работа. Jump Махнах шопа току-що. Admin on, чупим. Деламе шоп. Само дето останаха няколко страни, ама сега ще ги оправим. След 0 Expand 20 след 0 и това ще е последно на 0 след 0. Махнах и шопа, мога да го триеш. Махни го ти. И след 0. Така, махаме и Del, Warp, Jump, Warp, Del, Warp, Човека си прави Del, админ. Warp Repair. Del, Warp Repair, Warp SMS. SMS не махна, пише Song. Дево. Warp. Спринт остана, дай да го махнем. Ами махай го, Чакай, Warp Sprint. нищо не ти пречи да го махнеш. Чакай да го махна. Expand 20 след 0. И така, останаха Del Warp Staff, който го няма, Warp SMS вече го няма, О, Warp чакай, Sprint. махам Махна ли? спринт в момента, махам спринт в момента. Отлично. Кажи като го Че махна. маркирам. Аз ще изтрия Warp. 0, да, махай го. Аз съм там, още не се... ето Сейф това. и урода. Сейф. И остана да отидем на Warp Drop Party. Бани готова. Чакай,
Бан. Чакай. Да го направим по-деликатно. Деопни го обаче. Не бе. Чакай малко. Чакай. Ето от тук почваме да трием. А, Момент. Стой. Момент. Expand 20 U. И пишем BH BAN It's Captain. чакай първо да го деопна. Чакай, как се пише то? It's Captain Rider 25 G. Хак. Ето го банате. Банахме. Хак. Set 0. Save. BC. BL. Hacker. BG. Spawn. Save. Manu add .bg owner. Да. Ай, 322 към 1, Се. безкрай, 1000. Ето. Баннаха ме. Тъжно. Тъжно. Хужени. Баннаха ме. Отдър ли се още? Дап. Опни някой ник. Чули? Опни някой ник. Опна ли? Да. То погина още го има. Добре. И общо сето беше окей, няма урод. Надявам се видеото да ви е харесало. Subscribe. До скоро.